последен домакински двубой. Искаме да завършим по най-добрия начин и да затвърдиме добрите игри през целия шампионат. С една победа ще разместиме и класирането, което предполагам, че до края ще запази това, което е. Имате ли амбиции поне за атака на петото място, защото са на 2 точки сте от Левски? Да, точно това казах. Имаме амбиции да разместиме класирането. След това те имат с Литекс и Лудогорец. Мисля, че ако утре при една наша победа, класирането ще остане такова, каквото е. Има ли натрупана умора в отбора? Да, определено има натрупана умора. Левски идва с това предимство, нали, че те почиваха предния кръг. Но мисля, че като последен матч момчетата ще стиснат зъби, както са били винаги мъжкари, и ще излезем победители. Левски със сигурност не подценява този матч, тъй като получихме информация, идват със самолет, така че това красноречиво говори, че може би и те ще дадат максимум от себе си. Няма да ни е лесно. Предния матч не игра Кирил Котев, почивка ли получи той и въобще има ли някакви кадрови проблеми в момента в отбора? Никакви кадрови проблеми, имаше почивка, искахме да дадем почивка и на други момчета, но нямахме тази възможност. Други проблеми няма в отбора. След последния матч срещу Левски имаше съдийски спорни осъждания. Очаквате ли нови такива? Не. Мисля, че съдията ще се справи добре. Заряда на матча, нали, няма евротурнири, няма, нали, други такива неща, които може би ще повлияят на съдийството. Мисля, че ще се справят добре. Посрещаме Левски с много емоции. Очаквам да играем добре, да ги победим и да ги изпреварим в класирането. Ако отбележиш гол на Левски, ще станеш най-резултатният чужденец в историята на Черно море. Дава ли ти това допълнителен стимул? Да, надявам се да го постигна. Ще съм много щастлив от подобно постижение. Щастлив съм тук във Варна. Искам да продължа да играя за Черно море, да бележа голове и да помагам на отбора да върви напред.